Да. Здравейте, Илиан Стоянов, Варна Троудаун 24-3, скейл от мъже. Показваме штанга. Синия печат. Синия печат е тук, покажи. Зеленил с регулярна штанга. Ето. 25-ти от страна. Втори, покажете. И метката да покажем. От тук почва. Седем метра и половина. И после да се гледаме. Сега, чакай. Виждат ли за хубаво дисковете? Виждат се, всички са виждани, са пред са. Това сега да ме обръсим. Започва срещу штанката. Всеки нов рун започва срещу штанката. Хора, тие, които са с камерите, имат много важен, много важна роля да синхронизираме таймерите. Благо, Айнето, Жоро и Той. Чувате ли ма четиримата? Ехо, четиримата. За да синхронизираме таймера, всеки от вас трябва на 3-2-1 с пламето да натисне копчето. На едно! Благо! На едно! Пламето казва 3-2 и на едно натискаме всички заедно. Всички вас и 10 секунди отброяваме. То се личи. Аз тук го пиши 10 секунди. Добре, окей. Но и те е готово с четиримата. На едно трябва да натисните, не след едно, като чуеш едно. Ще ти дам друг. Ето готово има, ето бе, дръж. Аз ти го давам в ръката, мач. Чао! Гледайте времето и се пишете после. Поминай с два крака и една ръка за трията. Съдите, които имат създатели с транслиране на полет на глас. Секунди.
30. Vai se. 10. Газ. Thank you.
Давай! 9, последно! Десет! Да, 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 стена! Сигурно, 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 сигурно! Это не гад, да, я там. Costa, crampa. Stani, Irane, davaj, buri se. Krampira, daj, daj, još ću malo, daj, ne. Bravo Ileni, 9, daj još jednu štaj, daj. Posljedno. Ošće, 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 ošće. 55. Bravo. Prasica li, ne? Ah!